А вие извеждате интелектуалците като пета власт. О, това е доста интересен въпрос, изключително интересен, защото аз разгледах множество търсения в света, не само български. Мисля, че в България май аз поставям въпроса за петата власт. Може и да не съм аз, да ме извиняват колегите, ако съм ги пропуснала. Но в света има търсене, коя е петата власт. И ми беше интересно, че петата власт са социалните медии. Е, да, ама нали четвъртата власт са медиите, значи петата власт, социалните медии, някакси не става валидно. Социалните медии стават четвърта власт. След това били петата власт била гражданското общество. Да, обаче ясно е по дефиницията за власт, че власт означава организирана, институционализирана структура. Гражданското общество не може да бъде само по себе си пета власт, трябва то да бъде пета власт чрез своите организирани, институционализирани структури. Америка за България затова... каква власт е? Ох, знам ли да ви кажа, американска. Каква власт е? Затова продължих да мисля по-нататък кое е петата власт и изведнъж стигам до идеята, че може би интелектуалците, когато те са организирани в някакви техни институции, изследователски центрове и така нататък, биха могли да бъдат петата власт. И ако е така, чудесно. Обаче да видите художествената литература колко е богата. Попадам на един руски роман. Човекът е бил съветник на Путин, но много отдавна, много преди войната, генерал и така нататък, и взел, че написал роман «Петата власт тире престъпността». И си викам, да не би пък петата власт да е престъпността. Гледайки ситуацията в България, Майдан, нали? Може би е прав. Ама поглеждам в България, Донка Петрунова се казва авторката, ако не знаете, роман «Петата власт, престъпността». И тогава се замислих, добре де, в чисто общество, петата власт ще са интелектуалците, добре. Тя е сериозен журналист с много сериозни публикации. За това има... не подминавам романа. И за жените от затвора в Сливен беше влязла. Аз съм я издавал в издателството Народна младеж, като млад журналист на времето. Така че, да, по-близко е престъпността у нас, отколкото интелектуалците. Предвид антиинтелектуалната ситуация, в която сме, разбира се, че престъпността. Аз всичкото това, което разказах и съм разказала и в книгата си, да, то съществува, обаче съществува в едно друго време и в едно друго пространство. А днешното българско време и пространство, днешният български хронотоп е хронотоп на антиинтелектуална ситуация, хронотоп на политическа агония. Ами тогава, тогава при това положение ненормалното се приема за нормално. Следователно петата власт май е престъпността и сигурно и аз трябва да си помисля по какъв начин и доколко да взема, да наведа глава пред нея. Основният извод е, че когато е най-черно и най-блатисто и най-грозно, тогава се раждат истинските неща. Ако видите корицата, това е едно цвете, което си го харесах някъде от интернет и си го купих. Лотос или водна лилия. Трябва да е бяло, но графиците така успяха да го направят да е черно на този фон. Лотосите и водните лилии са толкова красиви, а в такава тиня и блато живеят. Така че това е основният извод. Когато е много грозно, тогава се ражда най-красивото. Тоест, в условията на упадък е възможно създаването на интелектуална среда. Да, разбира се, че е възможно, защото това вече е осъзната нужда, осъзната потребност и то духовна потребност за много от нас. Рано или късно, вече става рано, т.е. доближаваме се до този момент, ние ще се консолидираме в едно общо цяло. Не можем да продължаваме да гледаме как всеки един от нас по-отделно бива мачкан, тъпкан, дори бих могла да кажа убиван. Няма как. Ние сме човешки същества. Ще се защитим. Искаме се да завърша с нещичко пак, което го има в книгата. Тези факти идват да подскажат, че интелектуалната задача е непосилна за политическия елит, за бизнес елита, за елита, който познаваме. С характерната му статусна несъвместимост или първенющина по Иван Хаджийски. Нейното решение търси интелектуалци и дори интелектуална общност от ново поколение. Интелектуалци, които не само да мечтаят за родината си, а деятелно да я обичат. Деятелно да я обичат. Сякаш това е са думичките за финал на днешния разговор. Макар че в заключението
Катя Михайлова казва, писах и рисувах тази книга с огромно вдъхновение и за много кратко време, почти денонощно. Трябваше да кажа всичко това, защото вярвам, че ако ще има нов творчески проект за България, той ще започне от българските интелектуалци, интелектуалното поле. Бурдьо или и средите на българската родолюбива интелигенция. Айде към тези, които очаквате да се появят, едно изречение за финал. Само да бъда конкретна и ясна. Това последното беше само за вас и вашите зрители, защото го няма в книгата. Аз на вас го написах, това го няма в книгата. Така че, който чул, чул. Едно изречение към тези, които очаквам да се появят, те вече са се появили. Ами хайде, деятелно да обичаме родината си. Благодаря. Благодаря, доцент Михайлова, за днешното гостуване.